За мен е много по-важно да общувам с дъщеря си за образованието, за нейната ценностна система, за предстоят и тепърва много по-важни неща, наркотици, последствия вече и други неща, полов живот. Високи обороти Дукати, млади богати тарикати. Брат ме, бели топки в чинията, брат ме, ама не е ориз басмати. Твоята кучка обича да си чати, ти я снимай, тя ще прати. Мивката ми вика тати, по-ретро в трапа от гати. Слушаше ги секви, шушо миги, дойдохме ние изосъзнати. Брат ме, крал съм ги секви от 35 плюс до напълно неосъзнати. Брат ме, малко бех на баща ти, му звъннем на баща ти. Кой ще ми плаща креват? Кой бе? Ще ви ебал номерат. Звъни му на адвокат, звъни му на депутата. Малко скъпа е материята, икономията майка на мизерията. В тоя град подушваш аромата на амнезията още от предверията. Там мол чуеш ако правим лайф на тия путки писъците на истерията. Изпънат пиян да ми прави ескорт, фъръм чакалот на жандармерията. Толкова жени, че си сема камион и ги возим от злата карусерията. Има бая материал, само ми отвориш галерията. Колко много класа тече в мен, че ще ми се пръсне артерията.